какво става, хора? Аз съм Пича БГ и днес ще играем Subway Surf. Това е много яка игра. На мен страшно много ми харесва. Сега си инсталирах, току-що ми се изтегли. И реших да направя клип на нея. Дано да ви хареса. Ето, tap to play. Така, добър съм. И то много. Чакайте, че забива. Да, тук ви показа какво. Така, знам, Fresh Moves. Ми изписвам. Добре. Така. Окей, играта е много яка. Hoverboard. Ето. Rock now, go. Пуснах парите, ама какво се прави? Какво се бира? Сън. Знам една такава ютубърка. Sun Beauty 1-3 се казва. Това е Теди. Бартовчетка. Окей. Така, събираме парички. Ховерборда виждам, че ни свърши. Гадно. Ау. Добре. Ето имам. Скоро ще стане сън. Добре. Окей, играта е доста яка. Много яка, бих казал. Добре. Оп. Вау! Видяхте ли това? Спечелихме кутийка, че скочихме така, сигурно. Това е новата версия, направо уникално хубава. Имаме и раница сега. Да знаете, че рекорда ми е 800 и нещо. Близо до 1000. Не ви лъжа, честно. Добре, оп. Така, обувчицата. Да, спечелихме ключове. Мастър. Не съм я играл доста време. И сега рекорда сигурно ми е по-малко, защото не съм я играл от доста време. Стария ми таблет се развали и затова ми се засипа скачач плей и вече няма снимам в него. И така. Продължавам тук, като Пича БГ. По-различно им. Тук се забързва малко. Видите, че не съм зле на играта. Ама се блъснахме. Добре, все пак ще ми даде такова за рекорд. Добре, кутия. Имам 5 ключа, да видим какво ще ми се падне. Така, tap to open. Пари и колко ще са? 1000. Добре. Ето. Спид. Здрасти. Бай, няма си харча парите. Бай. Шапка. За момичето. За трики. За гет. Добре. Да започваме отново. Последна игра и ще приключвам епизода да видя дали ви харесва. Играта, разбира се, не е друго. Добре. Видяхте ли? Козата там. Имаше. Да, сигурно сте видяли. Да, тъпи въпроси. Не знам, просто не могат
Да ме търпят. Сигурно. Признам си. Мисля, че минах втория и от началото малко ми лагаше. Това така. Надявам се този път да се чувам идеално със сигурност. Ей, гадост. Плесвах, че говоря и така. Хора, не ми се обиждате, ама сега няма да говоря. Ще се средоточа. Хайде. Окей. Супер. Нещо jump ти пише, там не може да го почита. Няма ли съм звука и на играта да може да се чувам идеално? Не съдете, че съм го намалил, просто искам да ми този звук, където сега го правя, да е идеален. Защото искам клиповете да са ми качествени, а не така. И да надава с пиксели, ама по-големи от 144 пиксела, поне 240 или 340 пиксела и 420 ли бяха, не знам, некъде тука, защото 144 пиксела се вижда направо ужасно, да ви кажа. Това е ужасно. 144 пиксела, това е най-лошото качество. На мен сигурно ми е такова. Те да имах HD качеството, направо да съм снимал много хубаво. Това не ме виждате, че имам лошо качество и че не струва на това, което снимам, мама. Ей, какво са? Окей, все пак. Добре. Оп, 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 оп. Ау. Ударих се. Трябва да съм такъв сериозен, просто ще се съсредоточа на тази игра, защото на тази игра трябва съсредоточение. Определено. Това е някакво момиче. Добре. Вземаме всичко. Добър съм си. Не се хваля. Ахай, гадост. Там имаше кутия. Поне ново. Добре, сигурно в другия епизод ще сме отключили момичето. Така. Вау, има нов Карлос. Добре, тук да си закупим всичко. Вау! Добре, ще го купим това. Бърди. Са безплатни тия. Ето това ще ползваме. Имаме... Добре. Хора, надявам се да ви харесал този клип. Ако е така... Да, харесал са. Не забравяйте да оставите по един коментар. Да, не забравяйте да оставите по един коментар. Повече в мен ще си следващия клип.